Здравейте хора, аз съм Зопи и това е клипче в Minigames България. И сега ще направя ревю на сървъра. Той отвори врати днеска и реших да направя едно клипче, да влязат повече хора. Днеска се събрахме 40 човека, като го отворихме на 300 секунда се събраха. И сега има малко хора, на 14 човека. И да, значи сървърът е само с мини игри и скоро ще има Kit PvP за разнообразие. И това е хъба на сървъра. Доста е хубав. Помага. Аз лично за строенето тук не съм помагал, но съм помагал в други лобита и изобщо други постройки, но точно за хъба не съм. Но се е получил много хубав. Виждате. Като влезете, най-добре ще го разгледате. Като влезете, ето тук ще вас спални и ще ви даде този компас. Поне за сега ще бъде сам компас. Като натиснете тези pressure плейтове, ще не изхвърля ми, те ще изстреля на някъде. Компаса е гейм меню, където нямате право да пишете LARP и никакви на хъба нищо общо не може да пишете, тъй като този сървър е за мини игри, не за нещо друго, нали, за оцеляване и така нататък. И някой от къщата има няколко, нали, информация, примерно в тази къща е къщата за ютубър, нали, как да получите ранг ютубър. Има ранг ютубър и ютубър плюс. За да сте ютубър трябва да имате 350 абоната или нагоре. Ранка е специален, включва специален кит, цветен чат и като гоните напишете фид. Пък ютубър плюс ви трябва 1500 и нагоре, нали? Купра нагоре те. И включва всички команди на ранг VIP, които командите ще след малко. Нали, ще да са да... Ето тази тук къщичка е по-точно. Ето го ранг VIP. Този ранг се закупува за сума 6 лева. И да. Командите са Feed, Help, цветен ник и цветен чат. Само че тук някой щупена табелка пише още някакви неща, забравих точно какво. Ранка въжи само за един месец. Всички видове петове, специален кит. А пет е животно, като напишете примерно пет да си изберете животно, то да ходи подир вас. Или поне аз така си мислех, че беше. Ако не е така, значи самият ти да си животно. Но разбрах, че за 1.8, тъй като сървърът е за 1.7, от 1.7 до 1.8, нали? За 1.8 не работи плагина. С най-скоро време ще го правят. И да. Тук различни къщички има, но тези примерно са затворени. И... да. Натисам гейм менюто. Има Survival Games, HNS, Crystal Quick, Build-It, Core Match, Domination, One in the Chamber, Annihilation, не мога точно го прочета, CTF, Team Fortress 2, TNT Tag, The Walls, Ultra Kit PvP, Paintball, Spliff, хъба и евента, който не знам какво трябва да представлява. Нали, може би някакво лоби, където се прави евент, но евента ще бъде на точки, кредити, ранкове, но не примерно да ви мятаме диаманти, защото той няма никаква полза от това. И аз съм модератор в сървъра. И да, Craft Shadow ви казва хай.
И да, както де. Тъм, примерно, Сплифа, хъба на Сплиф най-много ми харесва. А, тази къщичка аз съм направил. Тази е много хубава, само че на Вико ми харесва адски много. Много е такава една, как се каже, направо фентази. Се таем. Той е спрян, но скоро време. В смисъл не са написани арените тук, но скоро време ще се сложи. То арената е най-малкият проблем да се сложи. И да, IP-то ще го оставя в описанието. Също така... Да не съм... Къде? IP-то ще го оставя в описанието. Също така и сайта, който скоро време ще бъде готов. Скайпа на сървъра, имейла, общо ще направим. Всякаква информация за сървъра, нали, ще бъде в описанието и да. Също така сървър е с купен хостинг, затова не се притеснявайте, че ако си закупите ранг, няма да може да си го... да се накефте, така се израза, на него, защото е, нали, с купен хостинг, затова като си го купите, ще може да си играете цял месец с него и така. Да, това беше общо взето информацията за сървъра. Чакайте да снимам клипчета тук, нали, на мини игри. То логично. Нямам търпение да пусна такива PvP, защото аз съм повече обичам PvP-то и сървър като ми предлага и кит PvP, то какъв по-хубав сървър може да се намери в България. И да. Чао от мене за сега и